всички потребители на VBOX 7 с YouTube. Аз съм Протишен 1000, с мен е Марти и сега това е втори епизод на Minecraft Diamond. Да. Не съм пускал. Влизай. Ще строиш къщата. Здравейте хора, аз съм Марти. Аз няма да снимам клипове на двойно оцеляване, защото много ми лагва, когато снимам клипове и сме двама души. Но и какво е това? Мина. Ела. Ти строиш къщата. И камък. Искам да е в хубава къща. Бъде грозна. Обещавам ти. Не. Не, базикам се. Добре, ето. Ето камък. Ти го взе. Опа, ето. Това нещо, ето това нещо. Абе стига вече. Ама отрепни се малко. Добре, ето. И това нещо, и това. Чето уния плаци и нещо си. Дърво имаш. Имам 8. Дай брат. На брадвата част не използвам. Дървото си остава за мене. Може да го използвам за майнинг. Да, знаеш, нямам торчове. Направи чаркол. Чакам, ако искам да ти дам още нещо. Още нещо. Направи чаркол. Направих за минута. Ето това. Именно, аз затова ти казвам. Добре, дай, събери дърво. Ако дойде някой... Кой не тискаш паузата? Как малко? Чакайте само да си пусна звука. А вие не ме гледате между другото. Алелуя. Тъй, че много ви пука. Чакай, това ми е фермата. Да, бе, знам. Аз си не ще украся. Красия, моля те. Разсипвания. Искам да е голяма. Искам да ми я оправи голяма. Искам да е така. Обаче ще разваля тази ферма, защото не ме кефи. Ще направя само на горен етаж. Добре, да знаеш, нямам айран. И дядо няма айран за кофа, обаче си прави кофа. От пластмаса. What the fuck? Да, аз съм супер. Не, ти си супер грозен. Не си по-ръвен. О, Симонко. Сериозно ли? Ще базик, дами и господа. Как се взбесявам много. Искаш ли още един път? Не. Напред ще ударим. И чакайте. Продължаваме. Виждате, има как късване от бъртовчетками, което е супер дразнещо. Ако да не чуе. Тихо бе. Ако го чу баща й. Майка ми ще го съди. Така ли? Така ли? Чуя колаги. Потъм, какво правиш? Да, направи малко чакал. Извинете за това прекъсване, продължаваме с клипа. Колко време? 3 минути и 50 и 4 минути почти. Аз помислих, че 9 минути. Ще ви изгрел на слънцето. Драги зрители, не мога да реша. Кажете ми... Направи най-после чаркол! Кажете ми... Сори, извиняй, трудно ми. Кажете ми от какъв от всичките материали да бъде къща? Този или този? Ще го превърна в... Чакай, аз не те гледам тебе. Ще го превърна в... Работен дърво като слух. Чакай малко. Кой материал? Кабелство? Необработни дърво или... Необработено дърво. Значи дърво. Направи чаркол, моля.
Не бе, аз се чудя кой от трите обработено дърво, това или кабелстон. На обработено дърво. Обработено! Ще стане обработено. Да, обработено дърво. Оня нещо или кабелстон. Да. Оно и нещо по-добре. Той е много хубав. Аз съм направил град. Заплюм да направя липтъчета стена. Обичам да правя стени. Какво искаш? Ще чарпало или какво? Няма. Добре, ще отстъка дървета. Ще дадеш ли брат? Сериозно? Какво? Ще се направя. Ще направи от кабелстон. Кому ти е хвърли да те убия? Не. Деня не обработен. Саплинг. Ей! Ма слаби саплингите, че Знам бе. Тихо. Дразниш ще там предпочетка. само баща и да не гледа клипа. За негово здраве. Наше. За негово. По-хубаво за наше. Дървомутант. Mutant tree. Скок. Съм вътре в дървото. Кълъ. Но знаеш. Не, наистина стрикта в дървото да го убия. Нещо. Не, ябълка. Ще умреш. Куче! Има 24 дърво. Обработи ги. Сме го. Общо събрали 23 дърво, а пък какво ще отсичам? Попаднал водата е. Ти дърво ли си? Какво? Говори на дърво. Ти го правиш много дърво. Супер. Искам си дървото и потървам помощ. Намерих пешехме място за ферма. И 6 саплинга, 6 дървета. Имам гора. Слушай дърво. Имам 33. Дай ми. Малко ще превърна в обработено. Мен не трябва обработено. Обработен? Вау! Това колко ми харесва. Окей, чакай малко. Чакай, ла. Колко имаш? Стак. И 41.
печката има черко. Какво? Е! Колко блокчета са? 1, 2, 4. Учим да копа. Ще ми стигне и ще стигна доколкото ми трябва. Но ще ми трябва и кабелстон на мене. Айде не излизаме къде? навънка. А когато излизаме да избягвам мъртовчет ми, Ванко. Що да избягаме навън? Той е оня, който ни съкра. То ти бъче. Да, бати Ванко. Що му викаш бати като смут? Трябва му викам тъпче Ванко, но да не ме чуй. Зато и Имаш ли малко необработено? обработено. Имам D6. Чакай, аз имам една идея. Чай. Трябва да ти този. Не. Лера на 10. Вече нямам необработено. Ще ли за необработено? Трябва ми... Аз съм в мината. Дай ми саплинги, трябва да си идвам по Саплингите ги засях. Добре. Ако искаш от мене.